Здравейте! Много се радвам, че сме заедно в днешния епизод на рубриката Хаштаг на чаша кафе и днес ще си говорим за едно мъжко поведение, което може да доведе до доста големи проблеми напред във връзката, затова е хубаво да се научим да го забелязваме. Преди да продължа нататък, само да ви напомня, че ако се абонирате за канала и натиснете камбанката, ще получавате известие за всяко едно ново видео. Миналия уикенд със съпруга ми бяхме в един хотел на почивка и съответно в ресторанта вечерта имаше една двойка, която не остана незабелязана от никой, просто защото господина говореше толкова високо, очевидно искаше да привлече вниманието на всички и успя. Всички трябваше да слушаме техният разговор. На първо време той обясни колко много пари изкарва и така нататък. За да затвърди теорията, се обади на няколко свои приятели и роднини, като разговорът беше еднотипен. Каза им, че е на спа, че си е правил масажи, като през цялото време се опитваше да покаже колко това е нормално и той може да си го позволи. Но най-лошо впечатление от всичко ми направи отношението му към сервитьора, който беше на не повече от 20 години и беше изключително възпитан и любезен младеж. Той демонстрираше през цялото време към него едно високомерно и надменно поведение, като явно се опитваше да избива някакъв комплекс за надмощие. Не мога да разбера просто дамата, която го придружаваше, не виждаше ли, че всъщност за това поведение се крият наистина много комплекси и че един истински успял мъж, един истински стабилен мъж никога не би говорил за парите си и никога не би се правил на интереса на гърба на едно почти дете. И също така, естествено това поведение, след като свърши периода на ханимун, ще се обърне срещу нея. Той ще започне да се държи точно толкова надменно и дори агресивно към нея. Така че, скъпи дами, моля ви имайте предвид, че когато видите един мъж да се държи по този начин, да демонстрира как и колко много пари изкарва и да избива комплексите си върху хората, които в момента го обслужват и са длъжни да търпят неговите претенции, че това никак не е добре и че този човек най-вероятно ще ви създава изключително много проблеми за в бъдеще. Надявам се, че това видео ви е било полезно като информация и че лесно ще можете да различавате този тип поведение и също знаете какво седи зад него, защото този човек наистина може да бъде вербално и физически агресивен към вас и съответно разпознавайки го, ще можете да го избягвате, което ще ви спести наистина изключително много проблеми и главоболия. А сега ви пожелавам един усмихнат и хубав ден. До скоро!